Да дадем слава на Бога, много се радвам, че сме заедно. Най-напред искам да ви предам поздрави, защото съм натоварен. Бях към Сливенския край миналата седмица. Посетих около 10 на църкви и изпращат много здраве в една църква преди да започнем. Домакина там беше пуснал своя телевизор и предаваше наше служение тук. Записан, предава. Така че гледат ни и другаде. И трябва да внимаваме какво виждат в нас. Дали сме послушни или не сме послушни. Така, ще продължим нашите размишления. Благодарим на брата за това. Трябва да прощаваме абсолютно всичко. Един младеж в една църква пита: ти имаш ли нещо опит, когато да си простил на някого? Не викам, аз нямам нищо против никого. Какво да му прощавам? Аз нямам нищо против никого и никой не ми е направил нищо на мен. Може да е вършил нещо против Бога, но не против мен не е навършил нищо. Дори викам един човек, който препестваше служението, дойде при мен да иска извинение. Викам, на мен не си направил нищо. Но църквата си набрала попречил си в нейния живот, от църквата и че искаш прошка, но от мене няма нищо. Аз нямам нищо против теб. Така че трябва да чистим себе си абсолютно всичко. Защото апостол Павел казва, за всеки един християнин се отнася, ако човек очисти себе си, ще бъде съд за почетна употреба. Значи ние сами трябва да чистим себе си. Защото знаем кое е истината и знаем какво е чисто и какво е нечисто. Ако не можете да правите разлика между чисто и нечисто, и истина и неистина, значи нещо не е във ред във вас. Защото две поражения прави грехът в съвестта на човекът. Едното е, казва апостол Павел, като дава съвет в първото послание към Тимотей, казва: с прегоряла съвест. Човек си с прегоряла съвест. Какво ще рече това? Човекът не различава какво е добро и какво е зло. Това е прегоряла съвест. За него всичко е добро, защото той задоволява себе си. И затова не се очудва, че някой не се извинява. Ми той не направи нещо, което смята, че е зло. То за него си е добро. Той задоволява себе си. Защото човек задоволява себе си и е егоист. Това е една от проявите на грехът. Ма той задоволява себе си. От какво да се извинява, че върши добро на себе си? Няма. Значи не може да различава кое е добро и кое е зло. Второто поражение, това е апостол Павел говори на Тити, каза: осквернена съвест. Човекът не различава кое е чисто и кое е нечисто. Това е осквернена съвест. Кое е чисто и кое е нечисто. Не можеш да правиш разлика. Но като си очистен от грехът, вече знаеш какво е чисто и какво е нечисто. И след това Бог очаква от нас сами да чистим себе си, да не вършим грех. Или ако сме да извършили, веднага да го очистим с изповядване пред Бога. И така, Бог иска да използва всеки един от нас. Просто отказва, ако човек очисти себе си, ще бъде съд за почетна употреба в Божия дом. Има, казва апостол Павел, много съдове в домът. Те са и златни, и сребърни, и пръсни, и дървени. Но има съдове за почетна употреба и за непочетна употреба. И той продължава своето мисъл и казва: ако човек очисти себе си, ще бъде съд за почетна употреба. Едно златно блюдо, с него поставени плодове, се поднасят. Това е за почетна употреба. Но там отвън има една кофа за буклук и това е съд в домът.
ама е кофа за буклук. Има разлика дали си блюдо, в което се подмасят плодове, или са кофа, в която се събира буклук. Но тя е съд в доме, домът. И именно това разрежда апостол Павел. Ако човек очиства себе си от грехът, ще бъде съд за почетна употреба. А това ще рече да прощаваш абсолютно всичко на всички. Очистваш себе си. Никой да няма нищо против теб. И така Бог да ни благослови. Нашата съвест да бъде не осквернена, а очистена от действието на Святи Дух, да различаваме кое е чисто и кое е нечисто и да знаем кое е добро и кое е недобро и да пазим себе си от грехът. И сега ще продължим нашите размишления. Глава 7 от посланието на апостол Павел към евреите. Ще прочита първите 10 стиха. Защото той е Мелхиседек, царимски цар, свещеник на Всевишният Бог, който срещна Аврам, който се връщаше от поражението на царете и го благослови. Комуто Аврам отдели от десятък от всичкото си плячка, то е, което е първо по значението на името му. Цар на правда. А после Салимски цар, цар на мир. Сирич, цар на мир. Без баща, без майка, без родословие, без да има или начало на дни, или край на живот, но уприличен на Божия син, остава завинаги свещеник. А помислете, колко велик беше този човек, комуто патриарх Авраам даде десетък от най-добрата си плячка. Защото, докато ние от левивото потомство, които приемат свещенство, имат заповед по закона да вземат десятък от людите, сиреч от братята си, ако и тие да се произлезе от числата на Авраам, той обаче, което не е произлезло от техният род, взе десятък от Авраам и благослови тогава, комуто бяха дадени обещанията. А безспорно, по-долният се благославя от по-горният. И в един случай смъртните човеци вземат десятък, а в другия той е, за когото се свидетелства, че живее. И тъй да каже, сам Леви, който взема десятък, даде десятък чрез Авраам, защото още беше в числата на Авраам. И той беше благословен от Мелхиседек, който срещна Авраам. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го изпълняваме в нашия живот, защото Твоето Слово, това е Твоята воля и Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята Ти. Това е нашето желание, но и самите слаби, немощ, грешни човеци. Но ти си всемогъщ Бог. Ти всичко можеш. И затова ние се нуждаем
да ни изпълни с Духа Си, да ни ръководиш, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето. Майде се да благослови всеки един от нас по-отделно. Ти познаваш нашето състояние, пред Тебе е всичко открито. Идваме със своите грешни естества, ние идваме със своите слабости, със своите немощи, идваме със своите болести, със своите проблеми пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим, Отче Боже, да благословиш всеки един от нас по-отделно, като очисти сърцата ни чрез пролята кръв на Твоят възлюбен Син, премахнеш всяка немощ, всяка болест, разрешаваш проблемите ни, ръководи ни с Духът Си, онова, което вършим, да бъде за прослава на Господ Исус Христос. И Ти се молим, Отче Боже, да благословиш домовете, които сме представили пред Теб. Особено да се молим за тези, които са далече от Твоя дом, които още не са предали себе си на Господ Исус Христос. Ние вярваме в Твоето Слово. Ти казваш, повярвай в Господ Исус Христос, ще спасиш себе си и дома си. Защото искаш да използваш всеки един от нас, чрез което да провеждаш Твоята благодат и да изпълняваш Твоята воля в нашите домове. И затова ние се молим сега. Говори на сърцето на нашите близки, далечни, приятели и познати, които са в допир с нас. Ни желаем да бъда в Твоя дом. И сега Ти се молим да действаш с Духът. Откри истината, че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. Че пътят далеч от Христос води в вечна погибел. Но и Ти благодарим, че Ти действаш в нашите домове, откриваш им истината, привичи ги при себе си, да се спасят, Отче Боже, защото ние желаем да расте Твоята църква, да придобиваш все повече и повече граждани за Твоето царство. И това да се молим, благослови църквата в нашата страна, използвай всеки един от нас, там където се намираме, там където живеем, да бъдем наистина светлина и сол, да може чрез нас да чуят людите благовестието, защото Ти за това си ни призвал при себе си. И това е Твоето поръчение, Господи, да отидем навсякъде и да прогласим благата вест, за да се повярват людите, а те трябва да чуят тази блага вест. И затова ни Ти се молим, изпълвани с Духът Си, ръководини и действащи със всеки един от нас, придобивай люди за себе си. Молим Ти се за нашия народ, Отче благи. Ние желаем неговото спасение. И затова Ти се молим, да излезеш този дух на покаяние, да осъзнаем състоянието си като народ, люди, които се противят на Твоята воля, люди, които не приемат Господ Исус Христос, люди, които вършат беззаконие, люди, които проливат кръв, люди, които се съпротивляват на Твоето благовестие, люди, които сме раздушавали Твои домове, люди, които сме преследвали Твои свети. Това е нашия грех, Отче Боже. Но и Ти се молим да залечиш грехът на мен. Защото Твоят възлюбен Син понесе грехът на целия свят. Ти казваш чрез пророк Йоан Кръстител, ето Божий Син, който носи греха на света. Твоят възлюбен Син и нашият Господ е понесъл грехът и на нашия народ. И затова ние се молим, Отче Боже, да излееш този дух на покаяние, да ожилиш людите в сърцата, чрез изобличението на Твоя дух, за да потърсят спасение, да се освободим
от грехът и неговите последствия. Тата наистина да настъпват благоприятни времена за нашия народ. Молим ти се да действаш от президента до най-малкият твоята благодат да обгърне всяко едно сърце и да усети в сърцата си твоето действие чрез духът си, за да извикаме към теб, а ти си готов да отдадеш твоето благодат и твоето благословение към всеки един, който се обърне към теб. Защото това е твоята покана, Господа Исусе. Ти казваш, елате при мене всички от трудовени обремени и аз ще ви успокоя. И ти благодарим, Дарко, за тази голяма покана. И ти се молим, че всеки един трябва, като чуя тази покана, да бъде потъкнат от твоя дух, за да извика към Господ Исус Христос. И за да ни се молим за твоя свят дух да действа в нашия народ, да потъкне людите към това желано, да повярват в Господ Исус Христос. Благодарим ти, че наистина ти вършиш тези дела, защото тук и там се чула твоята благовест. И люди, които приемат Господ Исус Христос, но не желаем народ да бъде изцяло обзет от това желание да приемем Господ Исус Христос. И затова ние ти благодарим и ти се молим да действаш с духът си. Както ти намери за добре, така върши, но прилича и людите при себе си, за да настъпат наистина благоотатни времена за нашия народ. Благодарим ти за всичко. Слава на имате. Молим ти се да благословиш болните, слабите, немощни. Ти знаеш, Борис, при тебе е всичко открито, но не знаем. Ще имаш, както казва нашия народ, лек за всеки човек, а това си ти. Ти лекуваш всяка една болест. За тебе няма нищо невъзможно. И затова не ти се молим да действаш духът си с нашите тела и всичко това, което е вредено, да бъде възстановено според твоята благост за прослава на твоето. Благодарим ти всичко. Слава на имите. И сега желаем очи благи, като твои синове и дъщери, да ти се помолим с молитвата, с която ти си ни научила, и като ще те обръщаме от теб, да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се сияе името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Амин. Седнете. Края на 6 глава апостолът казваше, че Авраам бе се срещнат от Милхиседек. И тук в цялата 7 глава то разглежда кой е Милхиседек, какво е той и дава обяснение, че този Милхиседек в сравнение с другите свещеници и в сравнение с Авраам е по-голям. Защото евреите смятаха, че Авраам е техният баща, отец, той е над всичко. От над Авраам е само Бог, няма друг. Защото Бог казва за Авраам, че е негов приятел. И името е от голямо значение за самите евреи. Те свързаха значението на името
създаден човек. И така, Коел Мелхиседек, той казва свещеник на Всевишният Бог. Но още няма свещеническа служба. Бог дава нареждане в закона, дава на описание на свещеника, каква ще бъде неговата служба, как ще извърши, но това е книгата на Левит. Това е още много по-късно, след излизането на Израиля от Египет, а тук ни се срещаме, казва апостолът, свещеник на Всевишния Бог. И трябва да приемем и да се съгласим, че до второто идване на Христос има храм на небеса. И сега съществува този храм. И в този храм е влезал и Господ Исус Христос след възкресението да го очисти от грехът. Това ще видим по-нататък в писанието. Апостолът се занимава много добре с това служение, което Христос върши като свещеник. Но тук е Мелхиседек е като образ, първообраз на Исус Христос. Свещеник, но той свещеник не по закон. И сега искам малко да помислим, обаче да се освободим от начин на мислене. Защото онова, което ни разкрива Словото тук, е малко извън нашия начин на мислене. И това именно обяснява и апостол и пророк Исаия, като говори онова, което Бог казва за своето Слово и за своите мисли. В книгата на пророк Исаия, 55 глава, 8 и 9 стих, Бог казва: моите мисли не са като вашите мисли. Моите пътища не са като вашите пътища. Те са различни. Те вършат делото си. Словото ми не се връща празно. Върши онова, за което го изпраща. И той казва, както небето е по-високо от земя, така моите помисли са по-различни от вашите. Така че, когато четем в Стария Завет, написано малко в тази област, когато четем в Стария Завет, се спомена ангелът Господен. На много места се говори, яви се ангел, но има моменти, когато се казва ангелът Господен, не дойде ангел Божий, ангелът Господен. Ангелът Господен е образ, чрез който Бог говори. И така, ни виждаме на няколко места в Стария Завет, което се яви ангелът Господен. Първото нещо се споменава, когато Агар бяга от цара. И ангел Господен е срещна. Ангел Господен. И ще почва да й говори. И обяснява й нещата. И след това дава бъдеще на това дете, което тя е родила, ще роди. И тогава Агар идва до това прозрение. Ти си Бог, който ме виждаш. Тя рече, не говори за ангел. Господ, който ме вижда. Ти си Господ, който ме вижда. Втора среща с ангелът Господен има в книгата на Съдии, втора глава, първите пет стиха. Там казва, ангел Господен се яви в
Богем. И вижте се какво говори той. И изведох ви от Египет. Кой ги изведе от Египет? Не ангел, Бог ги изведе. Изведох ви от Египет. Доведох, а вие не изпълнявате онова, което ви казвам. Трета среща с ангел Господен има пак в книгата на Съдии, 13 глава. Това е когато постата на бъдеще слово Самсон се разговаря с ангелът. И той го пита какво да правим. И ангелът му казва, всичко това, което казах на жена ти, трябва да се изпълнява. И тогава Маноя продължава, как ти е името? Да те почетем, когато се изпълни това, което ти казваш, и ще отида да ти принеса приноси. Ангелът му отговаря, при каквото чеш, аз няма да приема да ям онова, което ти ще ми даваш, но защо питаш за името ми? И сега служите, в някои преводи е казано, то е тайно, а в други преводи, то е чудно. Името му е чудно. Знаете ли кое е името чудно? На Божия Син. Така, в книгата на пророк Исаия, 9 глава, като се казва имената на това, този син, това дете, което Бог ще даде, казва чуден съветник, Бог могъщ. Това име се казва на Господ Исус Христос преди Неговото идване втори път. В посланието на апостол Павел, второто послание към солонците, първа глава, 9 стих, когато Христос ще се яви чуден между свои светии. Това е ангелът Господен. Значи, Божият Син, второто лице на Святата Троица в Стария Завет, се явява под името ангелът Господен. А тук вече като свещеник пред Мелхиседек, това е моя версия вече. Ако сте съгласни, добре, ако не сте, то си е ваш проблема, но това, което проучване съм правил в Словото, виждаме, че Божият Син като свещеник Мелхиседек се явява вече преди още да се въплатил в образа на този свещеник, първосвещеник на живия Бог. Защото той върши нещо, което е само във власт на Бога. С какво среща Мелхиседек Авраам? Хляб и вино. Да ви напомня това на Господната вечеря. Кой употребява хлябът и вино? Само Христос. И той го благославя. И тук това разяснение, което дава апостол Павел. Безспорно вика, по-големият благославя по-малкият. По-малкият получава благословение. В вижданията на евреите по-голям от Авраам няма. Той е отец на всички. Но в случая Авраам, който получи благословение от Бога, той бива благословен от Мелхиседек. Мелхиседек е повече от Авраам. И така, онова, което се казва за него, е много характерно. Имаме, че Божият Син преди въплъщението се явява като личност, която изпълнява
вече свещеническа роля. Какво е значението на неговото име? Мелхиседек. Значи цар на правда. Да ви напомня нещо това. В книгата на пророк Малахи, там се казва, че Бог е цар на правдата, не друг. В книгата на пророк Иеремия се говори слънцето на правдата, нашия дух, Господ. Но той е Салимски цар. Значи цар на мир. И още нещо да ви спомня това. Едно име, което е дадено на Христос преди да се роди като Спасител. От коленото на Давид, Давидовото племе, от неговият род, от Юдовото потекло. И когато Яков дава благословение, казва, че в Юда ще има човек, който ще управлява скиптър, власт. До кога? Докато дойде мирният сил, докато дойде князът на мира. Това е пък един белег, който се дава на израелените да знаят кога ще дойде мирният княз. Когато няма да ускуде, няма да липсва, оправим ги в Юда, докато дойде мирният. Кога е липса в Юда управник? Като да е Ирод Велики. Той беше не от вече племето на Юда, а беше от потеклото на Исав. И така, Мелхиседек е цар на правда. Той е цар на мир. За него се говори в Стария Завет. Но той е чин, Мелхиседек, е даден от Бога. И той е, че ще бъде Божият син. В Псалом 110, 4 стих, там се казва: ти си навеки свещеник по чина Мелхиседеков. Никой, който е от човешки род, не може да бъде навеки свещеник по чина Мелхиседеков. И този проблем разрежда апостол Павел. Тези свещеници, които са от Леви, от дом, те преминаваха един след друг, като не можеха да бъдат вечно живи. Но този казва Мелхиседек, за който се казва какво? Няма происход, няма баща, няма майка. Няма дни определени, а вечни дни. Това е Божият син. И казва: ти си навеки почина Мелхиседеков. И от тук имаме това, чето второто идване на Христос. Този свещеник е в Божия дом. И сега се извършва служение. Така пише в Словото. Това същото послание, 12 глава, ни се казва какво става, когато ни се съберем на богослужение. Пристъпихте, казва, до хълма Сион. Хълма Сион е образ на Божията църква. Четем 12 глава на Евреите. Пристъпваме до хълма Сион. При събора на 10 хиляди ангели. При духовете на усъвършенствените праведници, при Бога, средата на всички и
при Исуса, посредник на Новия Завет. Това става богослужение в небесата. А в същото време е и църквата тук. Се свързва заедно. Затова, където и дъст, колко и дъст, щом сме събрани, ние сме заедно с небесната църква. Там пристъпваме в този Сион. И затова апостол каза, той е първосвещеник, който е Божий син, който е свещеник на веки. Той благослови Авраам. Авраам, който получи тези обещания, е благословен от Мелхиседек. И той го благославя, за да си изпълни това обещание, което му е дадено. Каква беше реакцията на Авраам? Даде му десятък, отдели от себе си онова, което имаш. Поклони се и му послужи. И виждаме, че част от почета, което човека дава на Бога, е как той изразява своето отношение към Божия свещеник. И така, нашият първосвещеник, казва апостол Павел, е Божия син, който е почин Мелхиседеков. Различава се от всичко друго. И ние имаме този просвещеник, който е в Божия дом. И това е голямата привилегия на всеки един вярващ християнин, че негов просвещеник е Господ Иисус Христос, винаги стоящ пред престола на Божията благодат, да се застъпва за мен, да се застъпва за теб. Чудна привилегия. Ако вярваш, се отнася и за теб. И затова Бог иска да повярваме, за да получаваме всички тези благословения, които Той ги дава. Бог да ни благослови. Да отвърнем на Неговата любов с любов и пълно доверие. Проблемът на много християни и на нас е, че ние вярваме в Бога, ама му нямаме доверие. Това е положението. Ние вярваме в Бога, ама му нямаме доверие. И първото съмнение, знаеш кое, ама дали ще стане. Отиваме при Бога, твърдим, че вярваме, ама дали ще стане. Значи не му се доверяваме. А Бог иска да му имаме пълно доверие. Ние пеем една песен, Бог обещава и ще извърши. Ама дали ще е за нас? Ние приеме много общо нещата, но не искаме да ги приеме лично за себе си. И почваме да гледаме това, което е около нас. А не от това, което е Божият син. Съветът, който ни дава Словото е, да гледаме на Исус. Той е нашият просвещеник. Той е вечният застъпник за всеки грешник. Това е службата на просвещеника. Застъпва се за грешните човеци пред Божият престол. И ние имаме такъв просвещеник. Това е Господ Исус Христос. И затова пълно доверие на нашия просвещеник. Бог да ни благослови. Амин. Ще прочита някакъв от бележки има тук. И за по-малко, а бих се радвал да нямам бележки вече. Тоест, Господ държаше от проблемите ни и само да се радваме.
Защото има един стих от книгата на Неемия, който казва: да се радвате в Бога е вашата сила. Господи, иска да се радваме. И онова, което съм разбрал от Божието Слово, и онова, което се нарежда, Бог иска да се радваме на живота, който ни е дал, и да му благодарим. Всичко е на наше разположение. Бог иска да се радва. И за да може да се радваме, затова е спратил своя възлюбен син да понесе греховете ни, да отвори широко вратата на Божият престол и да ми постенен достъп за всичко това, което идва до нас. И така, да се молим за духовно, душевно и телесно изцеление на съпруга ми Живко. Амин. Благодаря ти, Господи. Алилуя. Сестра в Господ, Бог да го благослови. Духовно, материал. Бог изцелява най-напред духовно, а другото е следствие от Неговото действие. Моля да се помолите за мен, на Господа. Ставите на двата крака, са увредени и много трудно ходя. Дали е последствие от псориазис, не зная. Знам само това, че Господ може да ми изцели. Амин. Така е. Бога да изцели Светанка и за Николай. Бог да благослови и възстанови всичко за слава Небето. Брата и сестри, да се молим за Виктор и за неговите приятели и за всички младежи, които са вързани за игрите, за алкохола и за наркотиците, да се покаят. Амин. Благодаря ти, Господи Исуса Христе. Алилуя, амин, сестра в Господ. За всички, които не вярват, можем да се молим да дойдат до покаяние чрез действието на Святия Дух. А след това Бог ще ви изцели. Основното, което Бог иска от нас, е да се застъпваме за невярващите люди да повярват. А тези, които вярват и са в нужда, можем да се молим за техните нужди. Но ако не вярват, се молите, няма смисъл. Молете се да дойдат до покаяние. Останалата е работа на Бога. Благославя и душа ме Господу и всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославя и душа ме Господа и не забрави ни едно от всичките му благодеяния. Той, който прощава всичките беззакони, изцелява всичките болести. Амин. Това е Псалом 103, проведе 3 стиха. Благодарим, това е истината, която Бог ни е дал чрез Словото си. Благодаря за Севдалинка. Бог изцери кистата на бъбрек Хами. Благодаря на Бога за Петър. Бог работи в него. За дъщеря ми, която като ходи и чувства омекване на краката и пада, Бог да помогне. Благодаря на Бога и на всички брати и сестри. Бог да ви благослови. Бог да ви благослови тези нужди и да ги сери. Има ли нещо да представяте ваши нужди? Добре. Има. Искам да кажа нещо.
сега ми каза пак да кажа. Аз се работя в Атина и гледам баба и дядо. Обаче дядото имаше от простата му течеше кръв. И Бог Исус Христос ми каза, отиди при дядото, напиши един лист, аз ще оздравя от Исус Христос. Три пъти века да го каже, че вярва, че ще оздравя. И 94 годишен дядото отиде на операция, супер, мина операцията благополучно. Обаче са сложили дядото там, където има много хора и разболява се дядото от грип. И лежеше дядото на леглото, един-два дена не можеше да стане. И сънъното ми докара количка да го кара с количката. Обаче Бог пак ми каза, в името на Исус Христос, стани и ходи. И дядото върви. После трябваше да се върна в България и Бог ми каза, има ти жена, твоята приятелка е болна от захарна болест. Положи и ръката на жената и кажи и тези думи, които каза за дядото. И сега слава на Господа, жената от зрелея, не думаха сърбът века очите от захарната болест, всичко ми мина. Обаче мъжа и беше болен, имаше гърбица, беше и така. Така вървиш. И видям, ако вярваш в Бога, гърбица се оправи и ще вървиш. И сега Господина изчерна му гърбицата и върви за Бога. После минавах при шосето такава улица, където си имам до тейна, и една жена ме срещна и викам, ние мъжи на жената ме срещна и ми казва, слушай, ходих навсякъде по болниците, но моята жена лежи в леглото и не става. И Бог ми каза, отида да положиш ръка на жената и да каже същите думи, слава на Господа, да жената върни. Добре, нека да се изправим. Значи, за Йордан, за мой тя полево Йордан, за Йордан и тя полево, полево Йордан. Йордан, Йордан. Отче Святи и праведни, ти познаваш всеки един от нас. Ние сме застанали пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син. И ти се молим, Отче Благи, най-напред да очисти сърцата ни. И съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, а Ти ни одобряваш. Моля се да ни простиш и да ни ръководиш духът си, да предоставят дни на нашия живот, онова, което вършим, да бъде за прослава на Твоята. Моля се за нуждите на светите, Отче Благи, и знаеш тези желания, които ни изявяваме, тези младежи, които са вързани с дрогата и с алкохола. Не желаем, Отче Благи, ти да ги доведеш до покаяние, да разберат истината, че те са вързани от грехът и служат на дявола и той ги води в пътят, който завършва с погибел. Но и ги поставяме пред Твоя благодатен престол, Отче Благи, и ти се молим с силата на Святия Дух да ми откриеш истината за Исус Христос и да работи в сърцата им, за да изявят вяра и желание да бъдат освободени. Отче Святи, ни желаем да расте Твоята църква. Затова ни ги оставяме пред Твоя благодатен престол и ти се молим. Действай както ти намериш за добре, но доведи до покаяние и да заявят желанието да се обърнат към Господ Исус Христос. Молите за този съпруг, Отче Благи Живко. Неговата съпруга се застъпва за ми. А и ние се застъпваме заедно. А ти ни казваш, Господи, ако двама или трима се съгласят да поискат нещо в мое име, ще им бъде. Искаме неговото съвършено духовно
интересно изцеление, за да се зарадва Живко на Твоята благодат и силата на Святия Дух. Издани Ти се, молим Отче Благи, за Неговото съвършено изцеляване. Отче Святи, молим Ти се за нуждите на Твоите свети и често пъти ни не желаем да го изказвам, за да не заангажираме цялата църква, че нещо, което е много дребно за нея, но Ти ни казваш Словото, че и знае малко това нещо, което докосва до Твоите синове, докато се отнася и до Тебе. Ти желаеш нашето най-добро, защото си ни изкупил чрез кръвта на своя възлюбен син. И сега Ти се молим сега, Отче Благи, със силата на Святия Дух и изцелителната мощ в храните на Господ Исус Христос, да минеш от глава на глава, да докоснеш всяко едно сърце, да усещаме в себе си нежния полъх на Твоята бащина любов, на Твоята милост, на Твоята благост, там, където има уврено в нашите гърла, в сърцата ни, във всичко онова, което е уведено в нашите тела. Отче Благи, ни знаем Твоята воля, телата ни да бъдат храмове на Святия Дух, за да може да ги използваш. Издваните се молим сега всеки един от нас, който има увредено нещо от страхата до главата. Онова, което е увредено, да бъде напълно възстановено, изцелено за слава на Господ Исус Христос и да използваш телата ни като храмове на Святия Дух и да ни води с Духа си, за да можем да разпространяваме Твоята благо вест. Ни Ти благодарим, че Ти вършиш повече от това, което искаме. Защото не знаем, Отче Благи, че Ти се грижиш за светиите си, промежляваш повече, защото Ти ни обичаш. И затова сега Ти се молим, Отче Благи, със силата на Святия да посетиш всеки един от нас. И онова, което е вредено в телата ни, да бъде съвършенно възстановено. Благодарим Тебе, че Ти действи според Твоята благост за прослава на Твоята. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. И сега желаем да си припомним нашата вяра и онова, което Ти ни повелил, че Бог. И затова ние заедно с Твоите свети и изразяваме нашата вяра в нашия Господ Исус Христос. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, един Господ Исус Христос, Сън Божий, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплъви от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе разпът за нас, при Бога Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе в слава, и взиру ясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Ото се покланяме и го славяме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете,
воскрешение на мертвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се помолим за грех. Oče, святый праведный, благодарим Тебя, Сына Господа, Твоя Твоя благодатная Христа. Сега Те се молим, Отче Твоя, да благословиш тези грешни, Христа дава Тебе. Те се отбавим, благодарим Тебе, но Ти знаеш. Но не знаем от Твоето Слово, Отче Твоя. Сына на праведный аспект на Тебе. Като Библия за месец. Но ние знаем от това, че Господ Христос понесе греховете на себе си. На Неговите рани всичко ни се изцеляваме. Сега Те се молим, Отче Боже, да изцелите Духа, да възбудиш вяра в сърцата на тези, че те са изцелени от храните на Господа Христос. Отче Святи, моля ми се да изпратиш Твоя Дух, Твоето мощно Слово, което си създал Светлух, това Слово, което си създал и всеко и нашето мозък. Това Слово, което извиква в действително същество, онова, което а Ти казваш, че с Твоя Търц и с нашето Слово и Твоя Сера. И знам, че мои цялата Бави спъти с Твоя Писал, върху Тензичите да бъдат съвършени с Твоя Духове главни боли, като причинява да се изиска. Да повярвам ли Ти да на Господ Христос, Христос, на пушката Та, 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 и ги сажаме правило Исус Христос и ви няма един китали. Мън вън, отивате там, като Бог покрива за вас, не обръжате никога да изглъжате. Но в името на Отца и Сина и Святия съвършение за слава на вас. Амин. Чакай малко, ако обича. Брат Митре, имаш още малко сила? Не. Накратичко да в резюме. Как става освещаването в Стария Завет и как става освещаването у нас в Новия Завет? За освещаването, моля тишина. Освещаването. Освещаването. Защото пише, без това освещение никой няма да може да види Божието царство. Нас не освещава Бог. Стара Завет, Стара Завет трябваше да принесе дар този, който е извършил грех. И свещеникът е посредникът. Като извърши изпълнението на това жертва, описана от Словото, казва, Бог казва, така ще извърши освещение за него. Значи свещеникът е посредникът, който извършва освещението по заповед на Бога. В Новия Завет Бог Христос ни освещава. В 10 глава същото послание към Евреи, 10 стих, с тая воля сме осветени. Божията воля, чрез която Христос принесе себе си в жертва, и го имаме в втората глава на същото послание, там каза, че Бог принася жертва по волята на Бога, чрез силата на света принася жертва себе си. И с тази воля, с това действие на Христос, ние сме освещени. Той ни освещава. Бог, който освещава, но разликата е там, че Стария Завет, посредникът за това освещане, свещеник, който принася жертвите. А в Новия Завет Христос е принесъл жертвата и Той не освещава.
Затова Бог иска да действа в сърцата ни. Да пазим тази святост, като е оживил нашето съзнание, нашата съвест е оживена. Тя прави разликата вече. Какво е добро, какво е зло, какво е свято, какво не е свято. И ние трябва да пазим себе си. Това е вече нашата отговорност. Ние сме осветени, ама трябва да не се допираме до нечисто. А знаем кое е чисто, кое е нечисто, защото съвестта не е чисто. Бог ни освещава, но ние трябва да пазим себе си. Мога да ни благословим. Следващата събота ще има Господна вечеря. Да, Словото всъщност освещава. Осветени чрез Словото. Словото всъщност. Кое е Словото? Христос. Христос е Словото и той казва, вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. Значи Бог има инструменти, които използва да поддържа наша чистота. Но въпросът е, Бог ни обижи, но не ни налага нищо. Има един разказ, той е някой от вас, може да позна, има книги от Макс Лукадо. Той сега се подготвя това негово преводача, което има един разказ така. Как Бог изявява своята любов към човекът и дава моментът, когато Бог създава човекът. Тук в книгата Причи, там казва, че по време на творението Божиите и сини ангелите възкресавали, хвалили и се радвали на това, което Бог прави. И сега този момент използва писателите как един архангел вижда как Бог създава човекът и той казва, ама той прилича вика на тебе. И той му казва, верно е. И след това дама отваряно бъдещето виждане и как ангелът вижда, как човекът ще почне да върши неща, които Бог не одобрява. И тогава архангелът казва, забрани му да не върши това. А Бог отговаря, няма да е любов. Любовта не се налага. Тя се доброволно изявява. Така че Бог очаква от нас да отговорим на Неговата любов, ама не че не налага. А просто отговаряш на това, което Той ни дава. И затова Бог абсолютно нищо не налага. Отговорността е вече наша. Онова, което ние не можем да направим, като ни е увредил грехът, Той го направи. Като се покам ни освобождава от всички от тези зли неща, които е посял грехът в нас. Но след това ни дава тази възможност да можем да се съпротивляваме, като имаме знание за кое е чисто, кое е нечисто, кое е добро, кое не е добро. Ние го имаме знание, но не само имаме знание, а имаме силата. Защото Христос казва, иди си и не съгрешавай. Що му казва, иди си и не съгрешавай, значи ни дава силата да не съгрешаваме. Бог да ни бъде. Нека те. А Бог да мира, който чрез кръвта на един вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на нашия Господ Исус, дано ни усъвършенства всяко добро нещо, като действа в нас, то, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто бъде слава Бога. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква в наша страна и в целия свят. Амин.
Амин.